Здрасти, майнички! Hop and Pop Relax Gaming. Играта не е моя идея. Кражба, колко може, кражба! Тоест, откраднах я, гледах сега едни ютубъри. Като говоря ютубъри, ютубъри, където имат по 300-400 хиляди гледания, или там 150-200 хиляди гледания. Няма нищо общо с BG ютубър. Hop and Pop, Relax Gaming, не я бях чувал, не я бях виждал. Голям потенциал има, обаче ако купиш на якия бонус, на висок... В смисъл на скъпия бонус, максималния бонус, който може да купиш на висок залог. Само че аз направих така 890 евро, 15 въртки и давам на 6 евро. Може да вкара бонуса, но там свалям на 2 евро, това ми е планът. И купувам бонус за 800 евро. И тъй като чувам някои приказки, ще изчакам първо да видя бонус какво ще стане. Че съм платен, че... Какво беше още? А, че игра с виртуални парички. Майнички, всеки си знае джобчето. За да правя такива депозити, това означава, че си знам джоба как ме. А сега много са на кефа да ми го даде така без да го купа. На 6 евро. Те умрат от яд, густо май на Филибето, на душмана. Няма нищо. Това е типична българска черта да са плюи. Това подържи ме. Не знам колко слънца трябва да вкара, честно. Знам, че са 5 броя на максималния бонус. И тъй като си имам други работи, където трябва да си ги свърша, за да мога да изкарам пари. Сигурни. Това ще е супер кратко видео. Даже ако ме питате мен, още сега ми се купува бонус на 2 евро, 800 евро струва и направо, т.е. 400 коефициента. Няма да го отикчавам. Или ай, ще го отикча малко. След малко ще ви купа бонус. Москва не вярва на сълзи. Платен съм бил. И къп платен съм, бе? Да си ма видяли да играя Паунсбет, Маунсбет или там вашите измислени, къде ти искат акта за раждане, за да се регистрираш направо. Бах ти! Номер на това, номер на това, къде сте го пустили мен? Който се е регистрирал в чуждестранен сайт? Или не знам сега, вие сте от България. Не знам какво ви искат там. Не знам. Исках да влезна някакъв комарджийски канал във Фейсбук, имаше там. И, оле, добре. Направих ли тази простия? Заговорих с вас, нали? Аре, дай някаква печалба да мога да взема на 800 евро. Дай някаква печалба. Как го направих тази глупост, бе? Дай някаква печалба, дигнем пак 800 евро, бе. Мамка му стара. Как се наиграх? Исках на 2 евро да го купа. Ай, не е късно, дай печалба. Ще рискувам на 10 евро до 700. Аре, моля се, дай ми някаква печалба сега. 50 евро. Искам на 2 евро на 800 да го купя. Дай нещо. Айди, 30 евро ми дай сега от тая вратка. Айди. 30 евро. Дай, можеш още. Още 12 евро ли, колко трябва? Или ти ги сметна те? Не. 11. Айде бе, 40 евро ми дай бе. Ей, като циганче съм мула за баничка. Как се наиграх бе? Исках на 800 евро да купа бонус. Айде, можеш, дай там 8x печалба.
Че е малко. Имам 700 евро. А, бе, много съм прост. На евро 60, 640. Хубаво е, ще купа това 640. Моят на евро 80, 720 беше. Аз мисля, че следващото ниво директно е 1 евро. Така 640, ще купа на 640. Върта един път на 6 евро, един път на 20 евро и купувам на 640. Добре, айде купуваме един бонус. Опа, чакай малко. Бой майка! Пет слънца трябва да даде се. Правилно, пет слънца да. Това го видях от нея. Гледайте се за какво става въпрос. Максималният екс е 640. 64, 640. Бонус е 640. Малко мяза на Джемингджер. Мяза. Много интересна игра. Пави казвам, не е моя идея. Откраднаха. От големите ютубъри. Не знам някой дали е играл тази игра. Може би аз съм първия. Който е заснел от България. Не знам. Hop and Pop. Не знам кога е... Нова ли е тази игра? Каква е? Що е? Не знам. Казвам ви, точно преди малко я гледах и викам, това ще е играта. Когато не играя... Обаче... 10 въртки дава, ама нещо. Е, това е 64 максимално множество. Банани трябва да хване по 64. Това последна ли е сега? Още една. А, чакайте, още не е свършило. Там горе още един ножик по 64. Сливи, мири сливи. Да, ме трябваше това по 64 да ги хвани. Колко беше 640-то бонус, надо ли се изби? Това е последната. Еми, моите хора, е сега да ви покажа, защото ми каза, че играе с демо пари. Според вас, ако играе с демо пари, нямаше ли поне... да избие бонус или ай, да, дори да не го избия, ми даде 300 и колко евро, 50 на 100 намаление по БДЖ. Нямаше ли ме да поне 550 евро, защото игра с демо пари. Ай, сте глупости. Така, това беше от мен, аз съм Борис Осот, който не се е абонирал да се абонира. Иска кратко видео, не ми се говори, имам други работи да правя, те пари не знам кога ще ги доиграя. Може би късно тази вечер, може би не. И пак ви казвам 1000 абоната, майка. Айде ще въртна до 300 евро да ги закръгва. Чакам 1000 абоната. Почвам да вземам 40-50 такова долара или са евро ли стана.
купуваме подаръци, правим някаква томбола, ще го измисля. Само споделяйте видеята, да има хора да се абонират. Казвам ви, те 50, 60 и 100 евро да са хич, хич нима дреми за тях. Ама нима дреми, хич майка, хич. Така, чао, чао. Това беше.